Здравей, геймъри, днес ще правим първи епизод на Кой си ти. С мене... С мене Валентин Георгиев. Да, здравейте. Да, Валка, ти си е. Давай, отговаряй. Не. Значи не се случила. Не съм. Разбрах кой си е. Кой? Ама, чакай малко сега, когато ми дойде реда. И двамата женки. Чема се. Според мен е си тая. Не, за жалост. Няма как, бе, брат, ти ми викаш дълга коса, кафява. С сини очи. Брат. Да, Гага съм, ама брат. Ти Карен ли беше? Да. Ще я видя с сини очи. Кари не е с сини, Кари не е с сини, брат. Ти каза, че е с сини. Не съм казал, че е с сини. С сини каза. Как ще да я да ми спорим? 3. Така да видим втория рунд. Кой е стал? Колец. Давай.
Аз се сетих кой си. Ама не, за сега няма да рискувам. Тече. Добре, разбрахте кой си. Как не си Дани, бе? И аз мислех, че ще Дани, брат. И се очудих. Без очила, без сини очи, без кафява коса. Брат, Кой ти е? ти без сива коса. Брат, къде се... О, разбрах кой да те питам. What the fuck? Чакайте, хора, и сега ще позная. Брат. О, аз не съм те питал. Един въпрос. Разбрах кой си. Алан си. Алан на друг път. Аз те разбрах кой си. Ти си е той, сега ще покажа кой си. Как е? Без очила. Брат, задава въпроси, не само да питаш кой си. С тази ти мога да познам много лесно. И аз не мога да познавам лесно. Ако тогава отгатваш хора.
Ей, сега съм свършен. Yes, бе! Разбрах кой си. Айде. Чао. Ако се ти де. Майко, чао, друг път. Честно да. Няма шапка. What the fuck? Нямаш руса коса. Брат, кой си ти, бе? Чарли Чаплин! Нямаш руса коса. What the fuck? Май се сетих кой си. Аз се сетих май кой си. Ма чакай да помисля. Не, бе, брат, как място? Брат! Мистериозния. Отговориш си на този въпрос, брат. Какво направя? Не си плешивците ми отговори. Какъв си, бе, брат? Всички ти дал. Нямаш брада и мустак. Чакай да помисля. Не, пак ще да съм този въпрос. Ама мъж си, нали? Не знам. О, човек, въпросът казвам честно, бъзгам се. Ама ти... Брат, ти с очила и черна коса. Ти кой си? Ти кой си, бе, брат? Без очила? Еми не. Казах ти, че не съм този. Еми, кой си? Кой си ти, бе, брат? Без сила коса. Без очила, без сини очи. Ще ми останаха хора, бе, брат. Чакай, този не съм тъптал. Много грешиш. Аз ще греша, ама... Брат, толкова всички да казах аз.
Да. Брат, аз бях Елвис. Како е? Да? Чакай малко, О май гад! Аз не знаех, че можем те да бъдем, бе. Може, че брат, виж как да изваях. Викам, то с майко, ако му прати, ако той каже, че не е вярно, и после ако той ме пита същия въпрос, какво правя? 2-0, добре. Последен за тебе. Без иска го задах този въпрос. Окей. Да, при тебе е лестница. Кой да те питам? Брат, знам кой си вече, 3-0, че ще изи. Да, знам. Айде, заминаваш се. Моля! Чек, научка го! Научка го! Според тебе кой бях? Алън. Да, аз съм тъс. Майко! Еба ти лъкъра, брат. Нали? Как Да. го е? Да, Направо ма садна. О, 2-1. Как познахме, брат? Де да те знам аз? Вика, маре, той вече познали да научкам и цъкнаха Рамбо. Ха, не. Добре, да аз да знам какво си първо да търся. Изчакайте, хора. Ще познаете и друг път. Искай да ти научкам пак от първия път. Не. Брат, без научкване. Не. Ще ти ме разбрава, брат, како без научкване. Не съм те разбрал още. Не. Ми не съм. Добре.
Брат, знам кой си. Добре, то е лесно. Пари, познавай да се свършва. Поне да ме видиш. Да, нали? Елвис си, нали? Как не те, бе? Еми, не са. Мисля, че ще познаеш. Знам кой си, човек. Еми да, толкова не, един ще е друга. Ти си Дани. Пак ти си Уесли. Не. А, не. Мерси за победата. Пак заповядай. Окей. Еми хора, това да бъде за този епизод. Да ви е харесал, абонирайте за нашия канал, ако ви е харесал. Аз съм Daily Gamer, той е Валентин Георгиев и до скоро.